Опа, здравейте всички с V-Box, малко закъснех да почна клипчето, но кажете здравейте V-Box. Здравейте, V-Box! Здрасти! Леко дебили сме ние. Само те. Това клипче, не искам никакъв хейт, това клипче направим напълно на приятелска основа. Да, точно така. Да, добре. И как ме следна с Том Сорт от 3 удара. Интересно, но даже от 2. Кой си пъля пошенки за XP, бе? Тъпо, аз лествам не ми сега. Защото това е последното купол. Не, има още една. Мяре лествайте, не ми се гледа. Не ми се чака. Напиши сега спектейтаре, аз ще им да ги прибиям тия. Да ти стане по-добре. Много си мил. Много съм мил, да, сега ще им да ги прибием тия. Боса на града ще умре. Който е сухо. Който е сухо, бе. Аз не знам на кой приказваш. Третата част, надявам се да ви хареса най-много. Направихме история на целия Майнтаун. Ще има четвърта част, която ще бъде ревенж. Аз ще те пречукам, а? Не, моля те! Не, Искаш ли? не, странна, мега странна. Сега отмъстих на Пикачу, братле. Това беше лошо от твоя страна. Не и мене, не ме убивай мене. Ооо, някой молите мило, да ни? Ама аз не искам да го убивам, искам на Пикачу си смисъл. О, Алекс, бягай! Той е много назопан. Come over here! Той е твърде назопан за теб. За отбой. Мене соло, как ще убия, не знам. Мен, как ми лагва мазно! Кой ще бъде? Кой остана? Почивай. Добре, пора там. Чао!